Окей, да снимаме. И здравейте хора, аз съм България Гейминг, а с мен е днеска нов приятел. Всеки ден нови приятели. Но този вече сме колеги с него. Ще качва той нови... Той ще качва клипове, които снима с някакъв екип такъв. Да, нещо такова. И сега ще правим поредица на Survival и преди малко ще купи Full Mitch. И да започваме оцеляването. Окей. Аз сега минавам джумпа и почти съм го минал. И фейл. Искам също да благодаря за 25 абоната. Ако някой следи канала, може да види, че съм направил интро. Аре. Двамата го направихме. Имаш ли храна, защото аз нямам? Да. А не, то пък има китмембер. Ето ти храна, не си взема и сега китмембер. Ма аз го взех вече. Хубаво е. Дай да тръгваме. Тук срез ли има? Да, срез, не е свакшане. Нормален сървър. С ресе, бе. Да, не е като факшен сървър. Между другото, мога да кажа, ти още не знаеш за това, което ти кажа. Мисля да отворим сървър. Да. Нямам реално епи. Ей. Имаш ли? Ти на TP Link ли се? Не. Ще минаваш на TP Link? Не знам. Мини, за да мога да направим сървъра. Не трябва да видим. What the fuck? Не отивай на там. Трябва да минеш на TP Link-а. Окей. Наблизко ли ще ни е хома? Тук не може да гърмите и че къде цикаме може да го направим. Аре по-надалече да е. Да има свободни координати за оцеляване. Да е по-голямо място, защото тук е много малко. Като си видя и не мога пръдна на това място. Тук вече има повече място така. Някой е чупил дървета, не ми харесва. Чакай, че аз забих. Зомбешка работа. Бам, убил го с един кит. Бам, чупим с коли, бам, чупим с коли. Без да сега. Не, ще умирам. Скачай в водата. И гълта и лега. То спак да ям. Тук е идеално. Аре. Вече не атакуват, може да избягаш. Ти готино. Вече не те атакуват, може да избягаш. Помогнах ти, бе. Майко, ти колко много ти взе. Уау, какво стана, бе? Нищо. Стига, бе. Сериозно ще говоря. Мисля, заради ти трябва да обикалям. 15 лева. Ти направо страхотно. Тук има ли рез? Тук има рез. Аре, ела тук. Бе, за малко да те оцеля, бе. Ще трябва да те смажа. Аре, тук да си го направим. Тук пък има рез. Чакай да те заселя малко. Ще убия, бе. После, че нямам място за айтемите. Аз имам 3 фулки в мен най-малко. Виж какво падна. Конче! Та взема ли, бе? Виж колко е готино, бе, брат. Виж ма, бе. Виж като съм готин. Бой, няколко сърца съм, пък тук няма вода. Яш лек. Тук има наблизо вода. Аре, сериозно вече. Бе, чакай. Ще само ме развигаваш. Къде си е, човек? Идвам. Защото не те виждам? Виждам. Ще отказах, че идвам. Този български много труден. Не, простичко е климната тук. Къде си ти? Надалече избягах. С майка ти припаднах. Мръднах се. Покажи китовете на хората. Много слаби. Да, честно стана. Все едно са купирани от някой друг сървър, ама... Любимите ми цветя, че си убира малко. Ела в мен.
А, не, чай, това са гъби, бе. Тъпак. Ама не, другото са цветя. Дали цветя. О, майко, планината как ми бъгва. На мен пак ще... Аз играя с 200 FPS в момента. Аз съм с Optifine. И то и аз. О, тук моя брат, Крипър. Опа. Малко рейч. Опа. Абе, брат на 2 сърца, бе. Доста пък. Абе, виждам на колко сърца си на фуси, бе. Той Крипър е бил на 2, бе. И тапак. Ще ме караш да ям лега. Бягай. Ето без ти имам по 15 лега. Абе, стига ма целия, маймуно. Брат, ще се разсърдя. Или, бе. Аз Аз съм... сам ще се оцеля. Опа. Не. И аз ще се отпремя сам да се оцеля. Аз не мога. Имам главата на хедшот на крипър. Ела си служи главата на крипъра. Чакай малко, не мога сега. Да те хиля по-лесно. О, тук има слайм. Той, да, уби го. О, пуска глави. Този пък. Бах ти мангала. Не, пуска много яки глави, бе. Уф, не може да се намерим място за къща. Аз съм пълен с бепуци, мога да кажа. О, виж тук какво намерим. Да живеем ли под земята? Може. Ама искаш ли? Добре. Аре. Порни са, ако искаш да мен. Топа. Да. Чай, аз след малко ще почна да снимам тук. Ти ще мълчиш, защото снимам в момента. Ще снимам. Защо? Не на тебе. Ко се вика той? Опа, чакай, сори. И сега живеем тук в някаква мангалска мина, така ли? Какво да се прави, брате? Ела да намерим хубаво място за мен. Ще заселя. Нищо? Аз себе ще заселих. Майко, ела. Ял ли си лего, е? А? Лек ли си ял, че не ти взима кръв? Нищо не съм ял. Как не ти взима файер? Да, знам. Метнах 2 лега майфа в лавата. Много смешно, да. Не на мене, аз не се хиля. Да, аз чувам... Вой, виж за тебе ко са бъгна. От, ти кокошка. Още едно, е. Брат, той са от яйцата от китарата пак. Аз първия път видях, като ти видях името. Тук ли ще правим къща? Не, в инжектай. Сериозно, че говоря. Да, купай. Ма дай малко надалеч, тук е пълно с някакви грозни блокчета. Дай надолу да слезем. Да? Защо ти не слезеш да паднеш някой лава пак? Аз съм гост. Само ела. Той не взима фал да мейджи, е. Яко. Той готино. Майга колко крипъри и лайна има тук. Нали? Ей, тук в гръб. Детай. Здрасти, братче. Ти знаеш, че крипърите са ми братя. Що? Не знам. Колко мобове има тук? За тебе има твой приятел. Още двама. Опа. Не по мене, е. Мислех, че съм бил враг. А хедшот? Какво? Нищо. Айде, че ще убия. Не, брат. Не, гледай сега какво става. Мога да издам на клипа, ей. Чека умирам наистина. Ще се майтапиш ли с мене? Да. Кой има засили те, бе? Брат. Не мога да се изкача. Аре, бе, бахте, аз падам надолу и не мога да се изкача. Не, манец. Ого, тук животни ли има? Къде ли е този Мингиш? Мингиш?
Изтегли си X-ray, ще ме намериш. Веднага казвай къде сте. Там, където теб те няма. О, така ли е, приятеля? Чакай, че тук един скелет ме бе и ме хвърли направо в лавата. И не ми взе нищо. Защото е космат скелет. И то скелет само ме забави. Да те изгубя. Къде си ви, приятеля? Брат, сериозно ти говоря. Няма да му намериш. На 5 км от теб съм, ако нямаш как. Тук има лава. Опа, и тук има. Не ме подпалвай. Аз не мога да те намеря. Аре, ела да спираме клипа. Хубаво. Отиде на някое блокче. Тъпа аз до мене. Що? Еми да свършим клипа. Кой клип? Дет снима. Дай сега чакай. Аре, аз ще подготвя местенцето. Тук да е идеално с дръвченци малко и така. Тъй, сега какво да добавя още? Мачи къде си? Тъпа аз до мен, бе. Отивам някъде, където няма да ме намериш. Ти. Аре, брат, идвай. Аз тук го правя красиво ти. Зомбито ме издаде. Аре да свършим клипа. Това е тасма. Виж, не. Ага, не май бе. Не, бе, умирам. Яс. Умирам. Не. Вой на половин сърце си изядах лега бахтини. Тос пък. Телепортни са. Добре, тъпа. Опа, аз пък не писах па. Тук някакъв от мен се телепортира. А, не. Бързо. Някакъв тук се телепортира, че. А? Ти къде си, бе? Добре. Това ли си? Да. Тук някакъв, не знам, трябваше да го заснима това, някакъв се телепортира тук. Бягай, че има някакъв тук. Тук се телепортира и го убих. Уби го. Да, бързо идвай. Не видя ли в чата? Абе, ти... Его. Телепортва се до мене, виж го мангала. Къв то е? Аре бе, кой тук чуки пътечки? Къв то бе? А, това си. Чакай, Да сме какво? искам да се кача. Опа. Кажете хай на YouTube. YouTube. То с къде избяга, бе? Аре, идва тук, в къщата. А, то стои админ, бе. Я наставя. Ти много модерна къща дет направи, бе. Ох, бе. Служи си тъпата броня, защото като те уби някой. И добре, хора, това беше всичко от нас. Надявам се клипът да ви е харесал. Харесайте, коментирайте, абонирайте се и чао!